игра, която е наречена Славко. Че сега сега се биеме. Не, накрая загубих бандикана. Опа, малко нищо. Малко ще издържи, защото трябваше да се изключи много. Трябваше да се изключи... Малко е, трябваше да се изключи едно нещо и сега забървих. Но нищо сега. Малко, но ще го издържите. Поносиме майка деба. За този клип малко по-дългичък, защото нека е там... О, да. Защо? Окей. Да, хората, клип е ще малко по-дългичък, нека е към половин час, не знам. Не. Защо? Добре. Хората малко. Добре, хора, сега забавяме, ще бъда майките нас. Са гости, сега ще бием. Това е монтаж, хора. Нещо ще бъгна, не знам какво. Бихаме. Бихаме! Добре, ще се върнем с малко. Знаеш кой видях днеска? Добре. Знаеш кой видях днеска? Майка ти! Добре бе, човек. С малко. Ще върнем с малко. Пак! Шит! Сега не знам дали я пуснат клипа или не. Тук вече време, дами и господа, тръгваме като сме грости. Ще върнем се малко като стигнем до там. Айде. И дами и господа, вече сме при грострит. Без се приготви там, господа! Кеш мали, дами и господа! Пак ще ни подпада колата. Чакай, ладно ми! Ще направя кил, човек! Ще направя кил! Мамо, тихо! Тъпанар! Ти можеш! Стига бе, добре, ще върнем с малко хора. Полицейите! Хора, вземете, полицейите дойдеха при нас! Направих кил, бах ти кефа! Това се казва пълни кил, човек. Преди имах към нещо, към 100 и нещо. Окей, хора, се върнем с малкото, вече е разкърпваме. Мале хора, ако гледате на картата, вижте просто колко жълти и колко... не знам. Просто тук става война. Сега дами господа, да поставям БНТ, много олимпийските игри. Какъв бил? Човек, защо бракаме? Бахи, тук играе. Добре, хора, пушваме се малко. Бер Грилс пътува с моторче. Връщаме се след малко. Шит! Добре, хора, ще го бия! Пътъпата ще... Бихаме, браво! Пич, хареса ли ти допенцето ми, бе? Вижте, този ми души допенцето. Харесва ли ти, бе? Ще се обърна, Вуич, хора, кой задатка Бичо този хакер, бе! Поли съм от тъпата кола! Бе! Оставай! Давай, хора! Хора, време за бързи ясни! Шаут! Бум! Айде го стизих, добре. Време за Бер Грилс, Хера! Джеронимо! Уи! Сега се призвим. Тук са пълни с грозни, дами и господа, просто сега трябва да направим мисията перфектна. Мисията перфектна, май така. Хора, не виждам, има 2 кила. Направо 3, стига, добре, бушме след малко. Маги, хора, в момента момиче, хора, днес момичетата ще ме, момичетата ме направят и ще ме убият. What the fuck, това не е честно. Маги, просто хора, ще ги знаят, вие само момчета. Айде, стига, бе. Да, злото. Бум, айде. Сега ще спрем. Окей, хора, ще мисля да приключим епизода, надявам се да ви е харесало и абонирайте за мен, аз съм Пачето
Тук с мен беше Дестройер и чао! Чао!